Good morning, ladies and gentlemen bikers. Today is the first day that I'm going to cook outside with my lovely Trangia cooking system. So stay tuned and stay with me. 20 февруари, 8 градуса, времето е много приятно за каране. С тази кожа нищо не се усеща, нищичко. Вече съм на няколко километра от Гоце Делчев. Ще видя стандартно пресилил да си взема някаква вкусена пържолка, да си направя нещо и после потеглям към Доспат, към една от моите любими десетки. Нещо времето взе да се разваля. Дано само да не удари някой дъжд. В момента карам към посока към Доспат. Всичко са го разкопали и са го направили каменолом на добиване на плоч. Тия кафеви умрели цветове много са скучни, иначе през лятото тук е такава красота, че няма никъде. Спрях за един телефонен разговор, малко работа, правим някоя друга резервация и сега да си напред, още няколко километра трябва да се останаме. Кога мина винаги вали, или не навалява, или ще вали. Времето винаги е много такова, но неустойчиво. Вече е красиво, и това си има неговия чар. Много брезички има тук. Родопите брези. Силно се надявам моето място да е свободно, трябва да е някъде след тия завои. Много скоро. Ето го моето местенце. И като гледам, няма никой. Само аз съм. Ау, каква мърсотия. Аз си озерята. Добре, че съм с ръкавици. Това е работа само на кучета. Мястото вече стана много приятно. Каква е българска работа. За съжаление, това сигурно само след ден-два ще стане същата работа, както го заварих.
Маче е време да си ходим. Направихме се една яка разходка. Аз с моторчето. Сега тъкмо ще почва да вали някакъв дъжд, до сняг. Леко пише. Рисков айс, 2 градуса. Айде да ходим. Това е високото моторче. Сега едва стъпвам на пръст, както съм 1,83. Трябва да го смъквам. По обратния път към къщи имам още 75 км. 6,5 някъде. Няма да бързам, че 3 градуса няма никакво сцепление. Много опасно. That's what we are talking about. Красота. След час някъде ще има завес, предполагам. Гоце Делчев, на връщане. Минах през Т-Макс да си взема едно пакетче с свински опашка, да мога да пристигна добре тия джаджи тук и продължавам към вкъщи. Да видим колко градуса е. 8 екстра. И така, това беше всичко за днес от мен. Няма да си имам нататък, защото е едно и също. Всеки път всички клипчета завършват с едно и също, пак се прибирам вкъщи. Беше страхотен ден, много се радвам, че успях да си открадна малко слънчеви хубави часове. Бай-бай!